Магазини iStyle представят Час Плюс, поредица демонстрационни обучения, в рамките на които бързо и лесно можете да усвоите всички тънкости на програмите за вашия Mac, iPad или iPod. Добре дошли в iPhoto, където снимките живеят и оживяват. Нека разгледаме този мощен и същевременно лесен инструмент за обработка на изображения, част от пакета iLife, набор от мултимедийни програми на Apple за домашно ползване. Да разгледаме основния работен плод. Вашите снимки се намират в Events. С мишката може да направите бърз преглед на съдържанието на вашите отделни галерии. Много лесно и бързо може да преименувате всяка една галерия. Да разгледаме функцията Faces. При добре заснето изображение, самия софтуер ви подсказва за лица, които може да разпознаете. Изписвате името на съответния човек, който е в снимката. И след това при преглед на цялата галерия Faces виждате разпознатите изображения. Да преминем към редакция на изображенията. При нежелан ефект много бързо можете да се върнете към оригиналното изображение. Нека видим функцията червени очи. Внимателно трябва да подберете диаметъра на четката, за да не превърнете ефекта в дефект. Отново се връщаме към оригиналното изображение, без да запазваме ефектите. Функция, която е много полезна, е завъртането на снимката по нейната ос. По този начин може да кадрирате така, както вие желаете, за постигане на по-добър ефект. Допълнителната функция Crop ви дава възможности да преоразмерите снимката според желания от вас размер. Функцията Ретуш. Лесно и бързо можете да премахвате нежелани изображения или част от изображенията. Естествено, винаги когато не се получи добър резултат, се връщате към оригиналното изображение. Да преминем към ефекти. iPhoto разполага с богат набор от ефекти, чието настройки можете да променяте ръчно. Можете да променяте цветната температура, снимката да бъде по-топла или по-студена. Може също така да я изсветлите или да я затъмните, може да играете и с контраста. Преминаваме към по-разширените функции за редакция на изображения. Промяна на експозицията, промяна на контраст, виждате, когато някой ефект се подсили, как понякога може да се превърне в нежелан резултат, но винаги можете да се върнете към оригиналното изображение. Регулирате нивото на сенките, добавяте повече острота, виждате и ефекта от промяната на температурата. Връщаме снимката към нейния оригинал.
Може много лесно да я добавим към галерия, албум. Можем да я добавим към книга, към картичка, към календар. В случая създаваме нов албум. Като му добавяте име, което вие желаете. Функцията Places. Ако се разходите по картата, веднага виждате къде са заснети изображенията. Всяко едно изображение може да бъде добавено към съответен проект. В случая избираме да създадем книга с въпросното изображение. Избираме страна. И виждаме богат набор от предварително зададени шаблони. Съответната книга носи наименованието на вашия албум, който сте избрали да редактирате. Имате възможност да редактирате корицата, както и вътрешните страници, като всичко това се случва благодарение на предварително градените шаблони в iPhoto. А когато се върнете към общия изглед на проекти, той изглежда като библиотека, където са подредени вашите книги, картички и календари. Функцията Споделяне. Всяка една снимка, която е в вашата галерия, може да бъде споделена. Било то в социални мрежи, изпратена по мейл. Очаквайте следващите демонстрационни обучения Час Плюс от магазини iStyle, вашият местен Apple експерт.